Здравейте, приятели, днес съм с... Пламен! Играем! GTA 5! Днеска това ще е първото гейминг видео на канала. Само че снимам от друг телефон този път, понеже имам два телефона и този е по-качествен на камерата. Трябва да взема го носа, вече не е опасно. Ко направи? Франклин. Сега, хора... Аз ще стрелям хората. Чай са. What the fuck? Ще да настаним чашката и тичетата виждат. О, брат, баху майката. Чай, имам гия. Ти май скиви само как го направи. Чай се. Хора, сега ще ви го направим. Дигни го, моля ти са. Кетчуп! Дигни го, но и помни. Хора, съжалявам, че ще трябва да го почнем видеото и сега ще го правим. Добре, хора, оправихме го. Сега ще гледате и то педерас Геодин как играе. Моля, има едно пуше. А той не може да се запостъпи, човек. Не го знам. Сега, ооо, ехо, земя, бе, педрас. О, полицай! Тебе е патруката. Качай сега, израд. Майка, че аз. Ти не можеш кара. Аре, мой да караш, не мога да вярвам. Ще се разби някъде хора на бас. Вярвате ли ми? Атей. Хора, аз мога карам много добре. Аз ще карам джетски. Еха и джетски. Дай школа, дай аз малко само да направя едно нещо. На джетскито. Не, дай. Хора, вижте сега, аз малко ще подсъкам. Вместо него да видите най-хубавото джетски на света. Може да излепа някаква звън? Брат, няма да... Това е за YouTube! Педерас! Ако преш. Най-хубавото джетски на света. Скарам от тази кола, че ще се отдавя. Рибка ли са, бе? Бай! Забита жена. Голи путки! О, там е във водата, бе! Голи путки! Искам да карам джетски, молята. Ясно. Намери на джетски, молята. Джедъгъски! Това е нашето джедъгъски, хора. Само за мене. Никога запомня. Дима, гледай. Качвам в той джедъгъски. Полева майка ти. Передачим хора. Това е само за нас. Моето джетски. Никога запомня. Рапа! Чакай се. Рапа. Живеят. Я дай, бе. Дай да карам. Чакай малко сега ще се разбием. Този педерас Геодин. Не успяхме. Аре, ба! Спремада тази лицето, бе. Чай сега чета за видео първо на джетски. Ама искам аз да карам. Искаш много. Я бе! Фред ли си, бро? Ти го заеба. Не бях аз. Вятъра беше. Брата! Педерас мръсен мочи. След това гейшън, меншън, трейшън, фрейшън, дигрейшън и след тук ще ми играй. Та гейшън, меншън, трейшън, фрейшън. Хора, ако не сте гледали миналите видеа, отидете да ги погледнете. Та е морската патрука, бе, на теба! Това морска ли? О, фак! Морската! Та морска патрука. Морш? Ти можеш караш, изрод. Не можеш кара. Ето, виж се с по-готин. Не. I'm going to the military. Ще какво ще правиш там? Ще е бът? За безплатно. Сега ще съм в Fortnite. Чакай да изключим лампиче, ще е много по-готино. Хора, изключим ми лампиче. Да почваме готия. Сега ще ги спамя. Чакай, аз искам малко да играя. Не само ти. Брат, аз искам. Това са мои PlayStation и педерас Геодин. Сега мога го спра PlayStation, ако искаш. Чай, не.
Аз искам да играя, дай ми аз да играя. Не, бе, майк. Хора, сега ще продължим след малко клипа. Този! Мама криминал! Я бяга. Хора. Сега ще гледат тебе. Ти оплаши всички. Мацка тръпаш. Как се вкачва? Аз резнах пламен, хора. Хора са катера. А ще така ти ли? Това хора тук ще ги снайпва. Сега ще ми в пишката. Готна ли пишката? Мале, ей сега ще ми дадеш аз за снайпа. Патрулка, снайпа и патрулката. Къде е? Дай. Дай аз бе. Патрулката. Сега ако не го оцелиш, е то педерас гилди. Let's go, бе. Я шпишка. Я ще ми пишката. Ай сега яди хуя. Ай сега 3 звезди. Ще гълташ пишки. Ай, пяна. Ао, топки. Ай, ме заболя. Помня педерас гилди, се заради типа и мен ще ме боли. А, къде е? Она майка ти Къде опит. пидерасва? Она майка ти подката, да го знам къде. You shit. Къде е педофила? Къде са? Къде са? Де да го знам, е? Майка ти! Готна пишката, помене. Майка ти иска да изваня базуката! Сега му е ред. Айде, хора, сега ще видите как го прави прото. Сега му е ред да изиграя един цял рунд. Докато не умра. О, да, ти брат няма да умреш. Ти те игра, педерас гилди. Брат, ти няма да умреш. Добре, ай, по едно време ще дам. Искам и аз да се сбия с полицайите. Недеш Само на че. храна. Мерещи на храна, защото баща ме прави пържени картофи. Тей, бай. Але, хай! Свинка мръсна! Оле, хай, сух пидерас! И аз сега съм махам тук. Това е хубавата болница ли е? Майда. Не е хубавата. Колко часа е Джеки Чан? Ето Гейша Мейша. Не знам колко часа е Джеки Чан. Аз бегам. Дай ми тръбанката. Ти ба майката. Дай ми тръбанката, ти е ба майката. Бах ти рапъра. Дронги. Дай ми тръбанката. Отваряй, бе. Майка чева. Нигер. Дай едно дистанционно там, дето е с квадратните бутони. Има две, които са еднакви, едно дето е различно. Дай ми различното. Я дай да ги види. Ето и да. Дай. Не, бе! Сейто. Ти знаеш ли едно място, където там правят секс? Стръп клуб. Море, искам да отида на стриптиз. Брат, YouTube! Не! Добре, хора, само ще видите как ще отидем до стрип клуба и после ще се върнем. Само, че няма качвам и тази част в YouTube, защото иначе ще ме бъд майката, като май баха с нови видео. Ти знаеш къде? Да, знам, че е рефлей в карта. You little sassy bastard. Ето един, който е май най-близко. Там е коли мацка. Ще видим. Кой ма гони, бе? Аз съм педерас, Георгин. Ме ли гони този педерас?
О, няма се отива. Моля, аз там да ходя в трите само. Ще дам ти да ходиш, само че... Нека поне първо да стигна аз до там и после ще ме дадеш аз да играя. Чакай се. Добре, чакайте малко. Аре хора, благодаря ви, че гледахте до сега и сега ще продължим. Добре хора, то си свърши работата в стрип клуба. Ето тюфлек е така, чакай. Ау, телефона падна. Ето! Кой знае какво да прави? Ете и прави. Имаше големите. Чакай, ще Въсър са те... Щиба педеращето. Как мога да уча да отгоре на най-високата сграда, бе? Не знам. Ти защо гледаш голиците? Що е? Аз ти предложих! Аз ти предложих да го еба. Да го еба. Сега. Мога. То са хиликът куричка. Искам да се разбиеш някъде. Разбий се някъде за видеото. Не, баш най-хубавата кола. Поне да я беше взел. Да. Тия ги взимай. Майка чеба. Сега ще изброндя тяхта. Базуката. Ой, не, майка! Звъни оръжието 100 години. Не, брат! Шотгъна си вадя и почвам да ги мачкам, брат. О, не. Като във Fortnite. Вадяш и шокоева и почвам. Това стреляне жълто. Не стреля. Просто чеш пишката. Чеш на майка ти путката. Я ми дай телефона. Дай телефона. За кого? Моля, телефона да бъде делено при се база на това. Моделин! Яди ли го? Дай телефон на майка. Чакай, това беше в стата. Ти кога? Изяди ли го моделина? Хубаво. Къде падна? Дай телефона на това. Не успях. Я върша телефон или на Viber. Чакай, да видим първо в телефона. Това няма... Намали, звъня на баща ми. Намали, звъня на... Карта. Не, ти го пак. Ще ме звъни. Не успях. Ще ме спрачеш ли до нас? Не. Що? Защото баща му ще му пита, защо го изпрати този от тях? Не моли да се прибери. Ало? Още малко, моля те 10 минутки. Моля те 10 минутки, моля. Моля те 10 минутки, моля. Ай, 10. Ето фу! Чай да отида да учи мирише на изболяво. Говори на хората, това ми е видеото да знаеш, че вали. Да, знам.
Еба, педераза, нищо не приключва видеото. Здравейте! Добре, хора, много ви благодаря, че гледахте това видео. Дано да ви е харесало, не вярвам, защото е то педераз ги один нищо. А ще го спираш ли? Дай, ти трябва да се тръгваш. Защо ти казвам? Да ми да, защото картофици ми са готови. Ай, хора, благодаря ви, че гледахте. Ай, чао, с Богом. И да ви е харесало видеото. Чай да убия някой за видео. Базука. Човек, не може да го уби. Чай, дай за Не, аз малко. ще го убия. Чакай, не, друго. За видеото. Виж. Виж. Добре, това е за края на видеото, хора, официално. Виж. Чакай, помня пояса. Пояса да видят. Самоубийца с гранада. Това е края на видеото.